срещам един човек обаче, който преди години се запознахме, то беше преди 25 години, да не кажа 30. И той, рок-н-рол, беше млад, да, тогава имаше хубаво присъствие. Обаче като гледам, въпреки че нищо не виждам, гледай по-нещо е. Значи, гледай. И той ми пееше една песен, която на времето ми звучеше много хубаво. Дарт Вейдър на Йода думаше. Йодоле, йодо, зелена, канте, Джедай на концерт думаше. Йодоле, йодо, зелена. Йодоле, йодо, зелена. И понеже е дошъл и няма да изпее нищо, сега ще ви накарам да изпее от продължението. Че аз те търсим от тук, ти си. Аз съм от тук. Само ще помоля Исус, в името на Отца и Сина, разбира се, да удари един сол, мажор, минор, какво да. Още по-зло нещо. Както казва лицето Фънки, един зловещ сол минормен. Изведи светлина сабя. Френкия. Тая Люк Скайуокер. Джедай Аджамия. Хан Соло из космоса. С джаба мръсни пари, твърдещи. Сега, малко уточнение. Малко е дълга песента, но се струва да я слушате до края, като изпеем за пръв път и я чу Любо Дилов и вика: кои ще ти напиша още 15 куплета? Така че сега ще ги изтравя първите 8 куплета. Сега има модулация в един тон, дай една модулация. Круга се чупака люто, разлюке на принцеса Лея, мръсни думи продана. Сега гледам, че има малолетни, няма да цитирам мръсните думи, защото са на сръбски, ще ги изиграем пантомимно. А императора на високи чердаци седеше, руидно вино пиеше и стари пари броеше. И на смъртта, на звездата на смъртта се ти беше. И освен това, на Дарт Вейдър хабер пращаше. Вейдъре, дърта джинджио. Пари са пенсионирали от пуста тъмна страна на силата. Още една модулация, къде се минава? Даде да плечуке с думи, страшен ситни сълзи,
зелони. Извади светлина сабя. Френgia! Изстрела сърцето. Прободи. Сърцето още белия дроб, дръж на един тон. Белия дроб още далака, далака още стомака, стомака още простатата, целият орган почти, простатата още хипоталамуса. И тъй са минали епифизата. Да му се не види светлиния меч, да му се не види. И сега, ако не пляскате, ефтерна тема ще го направя. Полицмейте за фикста. Филипова! Дарт Вейдър и Йода едновременно.